Ох, това е целият ми житейски път всъщност. Аз съм една от поколенията, от първите завършили кинообразование, когато съществуваше вече кинообразование в България, от първите випуски. И както повечето студенти, всички ние мечтаехме за игрално кино. Но така се стече живота ми, че след като завърших, бях разпределена в студия Екран, тогава имаше някакви такива разпределения и въпреки, че тръгнах с някакъв игрален проект, който по най-различни дълги цял роман обстоятелства беше стопиран като продукция и така попаднах в документалното кино и си казах, това е нещо временно. И после, след като направих първия си филм, който така с радост ще кажа, че беше отличен с много национални награди за дебют и за режисура, и си казваш последния, след което пак излиза нещо интересно и казваш, дай сега и това ще направя. И дойде следващия документален филм и си казах, край отивам в игралното, там е киното, нали? Така, 1, 2, 3, 5, 17. И документалното кино аз казвам и на студентите, тук, които имам курс по документално кино, е хубава болест и хазарт. Значи, това да се опиташ да запечатиш истински хора, техните съдби, историята, времето ни е наистина уникално предизвикателство. А хазарт в смисъл такъв, че всеки път имаш някаква идея, но не знаеш точно какво ще стане. И това е една уникална тръпка, която не може да бъде изпитана при игралното кино. Не, че то си има своя смисъл и стойност, разбира се, но там е от еди кога си до еди кога си, тези актьори са поканени, имаме си текстче, идват хората, правят си работата, снимаме, монтираме и така. А тук има една тръпка на неочакваност и на предизвикателство, която наистина те държи буден. Освен това, документалното кино е изпитание. И ще кажа защо. Аз съм била и на специализация и в Съединените щати, в един от най-добрите университети в Лос-Анджелес, Южна Калифорния. Първата лекция, която започва там документалното кино, е за етиката на документалното кино. И до ден днешен считам, че не може човек, който няма някакси ценности, човешки стойности, да прави документални филми. Първото, което трябва да знаеш като документалист, че ти боравиш с живи хора и с техния единствен, конкретен живот. Ти боравиш с душа, плът и кръв. И ти трябва да си изключително отговорен. Друго е измислицата, друго е фикшъна, друго е дали в игралното кино, което е прекрасно, разбира се, защото може да екранизираш своите фантазии, въображения или каквото и да е. А тук знаеш, че боравиш с една жива, единствена материя и трябва да си страшно отговорен към този човек. Да можеш да си позволиш да го манипулираш, да го лъжеш и това те прави страшно отговорен. Освен това, това е нещо като част на съществуване, защото част от тези герои, които съм снимала в моите над 17 документални филми, повечето от които пълнометражни, останаха някои от тях, за жалост починали, но от тези, които са и живи, остават част от твоя живот. Те ти остават като наследство, да кажем, в твоя житейски път и ставаш част от техния живот, както и те част от твоя живот. И в този смисъл наистина тръпката да правиш документални филми и наистина да се опитваш да станеш свидетел на времето, на човешките истории, на развитието на духа на човека е много вълнуващо и много силно предизвикателство за всеки творец, надявам се. И така от филм на филм всеки път си казвам, защото след всеки документален филм си казвам край, те те изпиват, те те изяждат, те са като в някакъв смисъл енергийни вампири. В смисъл дават ти своя живот и ти си отговорен към техния живот и към тяхната съдба в бъдеще. В една от лекциите ми, още като студентка, един от преподавателите ни каза: мислете, когато правите, защото снимате един човек и ако това не е достоверно, по някакви неведоми пътища Господни, може след 20 години
сина на този човек да гледа този филм. И ако вие сте направили някаква манипулация с цел развитие на вашата идея в посоката, в която работите, значи това момче или момиче би преживял един крах, той може да погуби един човешки живот. Затова наистина ми се струва, че документалистиката, правенето на документално кино не е за всеки. Трябва да си много отговорен и много етичен към хората, които вграждаш в своите филми. Често пак като някакви начални лекции тук към моите студенти в много български университети им казвам, че това снимането и правенето на документални филми много напомня една притча, ако си спомняте за това, така е притча и легенда, че когато са преди години, нали, българите, старите българи, когато са почвали някакъв нов строеж, чешма или къща, са се опитвали да вградат сянката на едно невинно същество, обикновено млади, прекрасни, малки, така, момиченца. И за жалост обаче тази сянка, когато е в градът, се е случвало така, той има и пиеса. Те често след това боледуват и умират. Тоест, ние като документалисти трябва да знаем, че вграждаме сенките на хората в нашите филми. Те се появяват на екрана, тези сенки. И в нашата, как да кажа, и добронамереност, откровенност, честност, почтенност, етичност, зависи те да не им откраднем истинския живот и да не променим техния живот в един, примерно, негативен смисъл. Колкото е възможно да го направим по-добър, защото, разбира се, в документалното кино, в голяма част от документалните филми идеята е да се борим за нещо по-добро в човека, да търсиме позитивното, да търсим светлината, да търсим Бог, ако щете. И това, ако може някому да помогне или да провокира, мога да кажа, че киното ще помогне някой да промени цял живота си, документалното, но ако може да го провокира към премислене на някакви събития, истории, човешки, житейски постъпки, би било, разбира се, голям успех за документалист. Така, знаете ли, то винаги е някакси документалното кино, като че ли е доведеното дете. Винаги игралните режисьори, нали, са по-така мастици, по-такива хубави премиери, червени килими, коктейли. Документалното кино, както се помня, за жалост, поне в България, така да ви кажа честно, и по света не е толкова, то не е помпозно, то е истинско. Но в България, особено за жалост, много трудно намира екран, което е трагично. Защото хората, имам чувството, че се нуждаят от истински истории, от истината за живота, от автентичност. Факт е, че толкова много се гледат реалити формати, които са в някаква степен нещо, документални форми. Това значи жаждата на хората за истина и за истински съдби, човешки истории. Но за жалост винаги така не намира кой знае какво разпространение екран. Де факто, като че ли само БНТ имаше един порив в някакъв момент да направи, имаше една серия с един предварителен разговор с авторите на документални филми, но разбира се към 11:30, когато всички спят. И за жалост тя прекъсна, но поне се показваха някой друг документален филм. Сега, освен една премиерка в Дома на киното с приятели, почти няма никакво разпространение, както нито по кина, нито по другите телевизии. Нямам усещането, че и така, освен БНТ, която обществената телевизия би трябвало така, вероятно някакъв процент да показва тези документални филми, като че няма, не знам защо, няма интерес, не мога да разбера. Няма интерес от самото ръководство, аз не от хората. Пак смятам, че хората се нуждаят от такива истории, от документални истории, от интересни човешки съдби, от исторически факти, от най-хубавото, кое му е най-хубавото на документалното кино? Освен, че е хазарт и че рискуваш и си влагаш живота на другите хора, вграждаш в това екранче. Най-хубавото е
че можеш наистина да направиш хората свидетели на времето. Че това след много години, ако се гледа, нашите поколения, бъдещите, ще могат да усетят вкуса на времето, такъв какъвто е бил наистина. Ще имат реална представа, така, относително реална, разбира се, представа, но дори дистанцията на времето придава друго измерение на документалните кадри, но това са свидетелствата на времето, не толкова игралните филми, колкото документалните. Това е нашата история, това е не само българската, човешката история. И това го прави страшно значимо според мен. Пак казвам, жалкото е, че е трудно. Ето аз имам един филм, който работих не знам колко години, документален за строежите, каменните строежи по морето, казваше Форсейл, поболях се, така, снимах го 1 година, 2 години го монтирах, някакъв така, беше купен в Европа. Харесаха го на един фестивал, който беше номиниран за приз Европа, а тук не е излъчен. И все още е, защото тази тема с бетонните строежи и съсипването на природата и Черноморието ни е актуална и до ден днешен, както знаете. А пък тук не можеш дори без пари да го предлагаш, те пак някак си намират в своите програмни кутийки, като че ли време за документално кино. И аз се чудя защо е това и не мога да си обясня дали е страх от някаква истина, не е във връзка само с моя филм, с други филми. Дали е страх от това да покажеш живота такъв, какъв това, да покажеш така. Разбира се, съществуват някакви по-кратки форми, които някои ги наричат документални филми. Аз не мога съвсем да се съглася, но има добри опити в някои предавания вече на съответните телевизии, примерно наистина BTV репортерите, темата на нова. Те са едни по-кратки между репортаж, не така да кажем киното като изкуство, документалното кино като изкуство, когато имаш възможността да осмислиш художествено реални факти, действителността по един творчески начин. Ако си спомняте, сигурно си спомняте Джон Гриърсън, който е основател на британската документална школа, какво е кредото за документално кино. Те за първи път формулират търсенията си, какво точно представлява това и те казват творческо пресъздаване, пресътворяване на действителността. Значи има творчеството, не? То е осмислене, нали? Репортажа е на ниво, тук стана това и това и това и това. Когато се отскочи леко от земята и се обобщи по един по-художествен начин, по по-артистичен начин, то става по-общо валидно с насоченост към по-широка аудитория, към различни нива в аудиторията и се осмисля по един по-друг начин. Но най-важното в това е, както и те самите казват, автентичността, т.е. истинността, нали, не да лъжеш с фактите и с героите, които участват, но да го преосмислиш по един по-артистичен, по-художествен начин, с по-богати изразни средства. И това, което е наистина, освен хазарта, пак казвам, това, че документалното кино със своите форми е страшно богато. Страшно богато. Има много варианти, много художествени изразни средства могат да се използват в един документален филм. Игралното кино е хубаво. Епизод този дъра. Има различни жанрове, има фентези, има екшън, трилър, драма, комедия, така. Но като цяло си е изиграване на някаква сценка, нали? И следване на историята, която е предварително добре обмислена. Докато тук в документалното кино ти имаш изключително голям диапазон на изразни средства. Ти можеш да използваш възстановка, която е тръгнала още, сигурно помните, от Флаерти, с Нанук от Севера. И какво ли не още, може да използваш само документи, може дикторски, може авторски, може да е съкровенно, може да е пътепис, може да е очерк, може да е портрет по друг начин направен, може да е художествено документален филм, който пак така е близко до това, което си говорихме, че да издигнеш някакви битови или човешки неща, да отскочат от земята и да се превърнат в един художествен образ на метафора на нашия живот. Страшно богата гама от изразни средства. Много е свободно като възможности за реализация и много е различно. И между другото, това, което беше и което много ме интересува, честно казано, както творец да се нарека,
Това, което е много модерно, не само модерно, то някакси много навлиза. Това са така наречените, нали, смесени форми между игрално и документално, но те като че ли са повече така нареченото non-fiction кино, което не е точно игрално, не е точно документално. Защото чисто документално, вероятно, са тези не строги, но така, да, прецизни исторически филми с документи, архивни кадри и така. Този плуваш вид между игралното и документалното, което се базира на истински факти, но използва често средствата на игралното кино. Пак казвам, и възстановки, не само възстановки, но и някакви доизмислени епизоди, но пак казвам, свързани с документализъм. Това е един хибриден, да кажем, тип кино, нали, защото документално, игрално, анимационно. А това е някъде по средата. Даже така, още преди години стана и популярно и не само да кажа модно, просто хората търсят различни начини да се изразяват все по-богати и по-богати. Става и вече смесица между анимация, документално кино и игрално кино, което наистина е така много любопитна област на търсения. Това искам да кажа, че документалното кино, и това се опитвам, студентите като идват също, всичките искат да правят игрално кино, червени килими и така. Полека-лека да ги запаля и се опитвам да им показвам и най-доброто европейско кино. Така, предимно европейско, защото до това така имам достъп до топ европейските документални филми, разбира се, каквото мога и американско, но и български филми да правят сравнения, да търсят. Да се опитвам да ги запаля, че документалното кино е не по-малко интересно от игралното, даже напротив, то е наистина начин на живота с това, което е започна. Документалистиката намерила ли е своето място в телевизията? Аз споменах за това, че за жалост не, според мен, като цяло. Документалистиката не е намерила подобаващото се място в телевизията. Пак казвам, има някакви кратки документални форми, 10-15 минутни неща, които пак някои от хората ги наричат филми, но те са по-скоро телевизионно-документални предавания, нали? А като документално кино, като киноизкуство, като че ли трудно пробива. И наистина, значи аз съм живяла при така наречения социализъм, режим и прочее. В студията, която работехме, ние работехме като автономна студия екран и правихме документални и игрални филми. Много беше интересен следния парадокс. Значи, разрешаваше ни се почти, всъщност като продуцент да приемем по днешните изрази, е Българска национална телевизия. Разрешаваше ни се да правим в общи линии, документални филми, за които имаме така намерения, някои от които бяха, да кажем, относително критикуващи системата. Те никога не бяха излъчвани. Аз имам такъв филм, който взе награди в Америка, Япония, Страсбург и не знам къде си, но не беше излъчен. Интересното е друго, че трябваше 2 години след така наречените демократични промени да минат, за да бъде излъчен, защото пак беше, не знам защо, страховит. Но поне ни даваха някакви средства и тези филми, за жалост, не знам доколко от тях се пазят, знаете, проблеми с филмотеки, с хранилища, за жалост тези невероятни ленти. Няма пари, като че да се съхраняват правилно и губят сигурно своите качества, но хайде, тогава поне, пак казвам, имахме, нали, мачкаха ни, но се правеха филми. После не се излъчва. За жалост, после се получи почти също. Има страшно много качествени хора. Значи, тук е в телевизиите млади хора като вас и добри журналисти. Телевизията, както и вие знаете, за жалост е малко конвейер смисъл. Там се работи и утре трябва да имаш продукция. Нямаш много време да осмисляш, да развиваш, това е нещо друго. Нали? Когато правиш иначе документален филм, се влачиш там 1 година, 2 години, мислиш, не знам какво да снимаш, монтираш и така. Тук нямаш време, ти си притиснат от времето и трябва да действаш много бързо. Затова предполагам, казвате нещо като разширен телевизионен репортаж. Разбира се, ако може леко да се надскочи този телевизионен репортаж, да имат възможности
колегите и хората, които се занимават с това, малко по-дълго от материала, който са събрали от този разширен, да го поосмислят, да го оформят като произведение на изкуството. Това ще е прекрасната рецепта за една добра телевизионна документалистика. Средствата, които винаги са въжали за документалистика, това е да бъдеш верен на това, което снимаш, т.е. да отговаря на действителността, да е истинно, да не манипулираш, да си много честен и етичен към хората и проблема. И разбира се, да търсиш много гледни точки. Специално аз съм била на специализация в BBC, да се виката така, знаете там правилата за независимите източници. Т.е. да намериш наистина баланса между, ако това е конфликт, да намериш между няколко гледни точки, да търсиш различните гледни точки, да не бъдеш, значи, това, което изключително съветвам и студентите си тук, не бива да в нас, хората, които се занимават с това, да има назидателност. Не може да размахваме пръст. Това е недопустимо според мен. Ние може да представим различни гледни точки, да речем на един проблем или на... И нека зрителя да бъдем обаче почтени във всички, не да даваме предимство на едните или другите. И нека зрителите направят своите изводи. Нека живота, историята направят. Тоест да бъдем оръжието, както казвате. Нека бъдем почтени и разбира се малко талантливи, защото не малко. А да знаем как да го представим това, защото това е дар Божий, да можеш... Но и двете са важни. Пак казвам, почтеността, етичността към каквото темата или човека, който представяш, и разбира се да има една артистичност и талант, култура, кинематографична при представянето. Ако го има това човек, е дарено от Бога. Винаги му щастлив. Много благодаря. И аз ви благодаря.